Първоначално си помислих, че ми се обаждат от рекламния отдел във връзка с друга наша работа, свързана с музикални събития. Ма честито, аз не знаех, че си имаш това къщичка. Е жестоко. Много хубаво. Значи си избран, да знаеш? Днешната дата я избрах поради факта, че точно днес синът ми навършва 4 години. И тъй като идеята на това малко жилище, което купуваме, е именно да бъде предназначено за него, за неговото развитие, за неговото бъдеще. Затова много се радвам, че точно на този ден всъщност ще направим това парти. Харесва ми това в FIBank, че те първо имат изключително добра мрежа в цялата страна. Аз съм посещавал почти в цялата страна клонове на FIBank. Бързо могат да реагират на различни ситуации, когато се случи нещо. Примерно човек да си изгуби карта или нещо подобно. И т.е. от 14-15 години насам съм се убедил, че наистина с тях се работи добре. Няма как човек, който би искал да развива своя бизнес или да направи някакво вложение, включително инвестиция в жилище, да не използва банковите услуги. Мале, колко подаръци! Ето за рождените ние сега Здраве! Чай наточим антенките. Така. И тири! И тири! Сега като дойде Ути, ще викаме ли Ути? Да! Ути! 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 Добре дошъл, Ути! О, мани памехун! Ами, това беше кратката ни неделна сесия. Харесва ли ти тук, моето момче? А? Да! И сега готов ли си за голямото празненство? Торта ще ядеме ли? Риба ще готвим ли? Да! Айде да видим тръгваме. дали са приготвили тортата. Навсякъде по света имотите са доста скъпи. А както одеве споменах, това е един от най-хубавите квартали и съответно едни от най-скъпите имоти са именно тук. И естествено можех да чакам да събера пари и в последствие да търся именно в този район да взема жилище, но се оказа, че доста бързо се изчерпват местата и жилищата тук и тъй като се отвори тази възможност, не исках да я изпускам, затова реших и естествено така добре прецених, надявам се, че добре съм преценил, че мога да взема този кредит и да се справя с него без проблем. Човек трябва да мисли наистина за децата, защото те са бъдещето и трябва да просто наистина родителите трябва да осигурят на децата една стартова площадка, за да могат те да започнат от нещо в живота. Когато завършат, примерно, своето образование, да кажат, да, аз имам стабилност, имам дом, имам място, където да работя и да се развивам. Значи основният продукт в цялата манджа е заместител на месото – соя. Соя е текстурирана, като месце. Значи, всъщност слагаш водичка, соята я кипнахме така лекше. Олийце, да, морковчета, лук, нарязан на едро. Освен лука, да не пропусна да кажа, че слагаме едро нарязан чесън. Кардамон, куркума и малко индийско. Сега, понеже нещата започват лекичко да тръгват да загарят, ми трябва, за да го задушим, ми трябва червено вино. Да сложиме. Кот се да видиш сега за какво става дума. Да. Има нещо общо с кекса. Сега да пробваме твоята манджичка. Тук внимавайте, защото е адски горещ. Работата е свършена. От тук нататък. От тук нататък, уважаеми зрители, аз казвам на моят екип, чао, чао. Ще медитираме неделно.